За днес добруджански гювеч с телешко месо. Много вкусно ядене за всеки вкус. Нарязва се телешко месо на по-големи парчета. След като се нареже, трябва да се нареже една глава кромит лук. В тенджера с малко олио се запържва лука и месото. Това е важно, за да може месото да остане сочно. Изчаквам месото да се зачерви за няколко минути и след това сипвам малко вода и задушавам за 45 минути, докато водата изври. Едва след това посолявам и подправям обилно с червен пипер. Нарязват се зелена, червена чушка, а патладжана, след като се нареже на едри парчета, трябва да се посоли и да се остави за известно време да се отседи горчивия сок. След това се изплаква. Специфичното в този гювеч е зеленото грозде, наричано още ягорида. То го подкиселява по много приятен начин. Нарязват се свежи домати, също така се нарязва и зеле. И започваме редуване на продуктите. Кромит лук, чушки, всичко трябва да е едро нарязано, припомням, прясно зеле. И слагаме месото, което вече е омекнало напълно, заедно с отделилия се бульон. Долива се още една чаша вода, малко сол и месото се покрива с останалите продукти. Бамя, томати, измития патладжан и накрая трябва да подправим с ягорида, както виждате, зеленото грозде и много магданоз. Така слагаме в студена фурна. Загряваме до 250 градуса и печем 30 минути. След това температурата се намалява на 170 градуса и след час и половина-два на бавен огън гювечът е много вкусен с крехко месо. Бон апети!